сега Валентина Григорова Ванда, която вчера не можа да бъде тук, но днеска проверява болестта. Малко да ни каже, тя днес участва с две неща. В едното, от които участвам и аз, това ще бъде четене на един текст, драматично, как да кажа, драматичен, но не театър. Но сега да ни кажеш малко за Рут с пушката. Защо Рут и защо с пушката? Да прочета ли как си го представил? Да, мен, ми харесва. Добре. Валентина Григорова Ванда, смятам се за поет изпитател и това обяснява всичко. Кратко представяне, две точки. О, как обичам черното. И тук там малко цвят от пресъхнал фломастър, обилно върнат към живота с малко концентрат в меката част. Всичко, което рисувам и имам наглостта да покажа пред света, е вдъхновено на моменти от, на моменти нежна, на моменти истерична музика. А, пак. Част от която може да съпътства изложбата. Вероятно ще ви покажа и текста за Рут. Или пък ще ви оставя да ме питате коя е тази. Не знам какво ще ви кажа, само много ми се иска, ако са силни нещата ми, да хванат някого за гърло. Ванда. Добре, ти нещо добавиш ли към това? Да. Не можах да донеса музиката, която исках да пусна. Долу да така да депресира. Тя каза долу, защото, да, защото изложбата е долу. Да. Защото някои от хората, които според мен не разбират тази музика, се депресират, но хората, които разбират, в случая той, да речем, много ми хареса за Том Уейтс, аз съм много фен. Нещата, които съм слушала, докато съм ги правила от тях, са тая мрачната, всъщност искам да кажа, че това е мрачната, приятна, прекрасна поезия на Том Уейтс, на Нуар Дезир, на още някакво, на Токсидома. Такива за мен е хубави чернилки силни. Като изказ, само че те не са чернилки, а това е просто една много дълбока експресия. И най-различни неща. Значи нещо като почет към тази музика, така ли да разбира? Не само. Почет към изобщо в мен е черната ми поезия, е тия неща, които звучат хората, по-простите хора се стряскат от тях. Има ли просто тук да... Тук май няма. И затворят очите, да. Читавите хора, да, искам да кажа, хората, които имат поезия в себе си, те тия неща ги усещат и ги знаят. Добре, ти ще обясниш коя е Рут, долу или сега? Може сега, защото текста днеска го мярнах и пак и не го си. Текста за Рут? Те са няколко листа. Мирот ми е едно любимо геройче, което съм си нарочила да... Той беше първо само веднъж Рут, защото ми хареса такова късо просто име. После си казвам, я още едно нещо с Рут, я после ади още едно нещо с Рут. И така тя си ми стана много... Има ли една библейска Рут? Има ли връзка? Нищо няма. Рут обикновено с червена рокличка, такава агресивна, има пушка в себе си, ако има. Долу е закачено това с пушката. Долу също така днеска намерих и правила съм и рисунка. И всъщност има две иллюстрации по Рут. Единият текст е как стои с меча на един облак, който не съм ви го донесла. Друг път ще ви го покажа, най-вероятно. Или ако му питам... Като чуя Рут с пушка, си представя две неща. Едното е пипи, а другото е една баба, която гонеше кръци на пушки. Някой да беше подгонвана. По-скоро тя е един така приятно мечтателен човек, който на моменти... Как тая мадам от Кил Бил с меча тръгва да... Рут е долу-горе, не с меча, а с пушка. Но в един случай има меч. Долу сега видях, че съм донесла и текста към това, рисунка към това, което после ще четеш ти. Иллюстрация към това, да. Значи има и екстри за друго. Добре, то към изложбата. Едната Рут с пушката е закачена много куцо на един гвоздей, другата е облегната на настолче. И това с бунта е закачено, облегнато също на настолче, защото не съм му направила дупки. Добре. Малко в последния момент ги закачих нещата, но мисля, че в този порядък
Не, те хората са. Мисля, че се ориентират, да. Обаче не им ги такова, че не може да. Така, само да кажа нещо, тия неща адски много си ги обичам и много се радвам, че ги показвам тази вечер, за първ път ги показвам на джазния фестивал изобщо тук. Ми, ще слезе в мазето. Да. Аплодисменти за Ванда. Сега имаме. Светло, колко време имаме? Ами нека да кажем 10 минути, да разгледат хората. Добре, 10 минути, като разбира се може и...